Преди рекламите, Петър събуди Дана, Вили и Божидара, защото е време момичетата да се включат в работния процес във фермата. Момичета, намираме се пред склада, където се намира зърното, пшеницата, която сме пожънали. В момента стават свидетелки на товаренето, което е на износа на пшеницата, който става чрез фадрома. И първата ни задача е да наблюдаваме, да се включим в товаренето на камионите. За целта ще трябва да пробутваме зърното към големия куп, за да може да се товари в камионите с едни много симпатични уреди, като метла. Ще има за всяка от вас по една такава. Може да я запалим и да отидем да я пробваме. Днескашната задача беше много специфична и точно отговаряща на това с какво ние се занимаваме. Ето, заповядайте. Аз вземам лопата, после сега ще ви покажа само как стават работа. Трябва от тук и чак до там. Хващаш, буташ, сено, кърлинг, бобсли, так. И идеята е да го закараме до купа. Там, където е по-дебело, аз ще мина с лопата, защото няма как да го закараш. И нещо много важно. Внимавайте фадромата да ни възгази. Виолета беше доста нетърпелива да почне работа. Всяка искаше да покаже, че тя повече прави от другата. Подарявам го. Затова аз слушах внимателно какво казва Пешо и гледах да съм около него, да му помагам. Направим впечатление, че Виолета наистина се справяше от раз с нещата. Явно, както се казва, има талант. Да, Господ. Исках да покажа, че съм най-добрата, както винаги го правя. При Божидара беше другата крайност. Дана беше по средата. Тя хем и се отдаваше, хем беше любопитна за новите неща. Честно да ви кажа, това е един от моментите в живота си, които аз наистина съм усещала, че е трудно и е умора. Но въпреки всичко се нахъсвах и ми харесваше, че го върша. Смятах, че го върша правилно. Той дори каза и назад го правиш. Чакам. Много добре. Момичета, справихте се доста добре. Вече е крайно време да отидем да видим какво сме направили. Напълнихме камиона, трябва да го изтеглим. Хайде. Хайде да ходим. Оставете ме и отивам. Мисиите не са от най-голямото значение за моето крайно решение, тъй като формата не е фермер търси фермер, а фермер търси жена и мисиите са начин аз да разбера те, що за хора са, какъв характер са и как се държат в определени ситуации. И просто самите мисии много ми помогнаха за това. Съвсем скоро Петър ще трябва да се раздели с една от трите си прекрасни обожателки. А в Монтанско Слави продължава с изненадите. Така, виждате да какво хубаво място съм ви довел. Да, прекрасно е. Да, има трактори, има отзад още една машина. Какво според вас тук има да тук и за какво съм ви довел? Ми сигурно се тури на градинката. Коя от вас би предпочел да тури градинката? Немай никой. Която кажеш. Аз избирам Мани. Но спокойно, няма да турим градинката. Слава Богу. Ще бъде нещо приятно. И затова те каня да половим малко риба. Браво! Ади, какво ще лови? Все още трети ден е. Не знам нищо за нея. Мълчи, не говори и не знам нито какво обича, нито какво реса. Ще може ли да ми допадне като характер? Ще имаме някакво бъдеще заедно. Любовен риболов. О, колко романтично звучи. Ама те много романтично тръгнаха, видя? Да, хванати за ръка. Много. Беше доста вълнуващо. Много е красиво. Това е уникално място за мен. Да. И ми хареса това, че има малко близост между нас. Ти ревнуваш ли? Аз ли? Не. И аз не. Ако беше някоя друга от нас, може щеше, ама... Значи от Ани не ревнуваш, ама от мен щеш да ревнуваш. Да. Вълнение почва да ми се потат ръцете. Защо? Аз имам и такова заболяване. Няма уросяване. И аз това забелязах. Я да ги видим.
Как минавайте ли? Трябва да ти покажа къде са златните кастроли. Ама и аз ли ще... И ти ще ловиш? Аз не мога. Можеш. Ще се научиш много лесно, аз ще науча. Да, то при тях нещо много романтично. Там вода, зеленина. Горчиво. Тук ще викам. Много ме кефи това мисля. Къде е невероятно. Те ще навитат. Кликни. Ще правим, че не ги виждаме. Това ще е хубаво Тук да ли ще поседна. лови? Да, нали не те е страх? Не. Седна. Защо и без въдица? Слаби, що е така? Ами сигурно Слави ще покаже как става и по-ще даде варицата на нея. То дълго на широко стана тяхното нещо. Гледай сега. В принцип е това така. Догоре оставаш делото към теб. Да. Ложиш го с един пръст. И само е така тук. Хоп. И го връщаш. Аз се притеснявам, чувствам, че и той се притеснява. И явно Бог е събирач. Тук не може ли да хвърлиш? Виж колко много са. Тия са малки. Няма нищо. Абе, Слави, много ти е зле работа. И за отглеждане на прасета ставаш ма за риба. О, нещо нямаме късмет тая вечер. Слави за втори път е вадил. Слави, какво става? Аз ще си оставим само на салата до вечер. При теб сега другите две момичета, които ни наблюдават. Да. Дали ти завиждат? Ами не знам. Сигурно. Нещо в момента ни обсъждат. Ами да. Сигурно. По принцип аз не съм притеснителен с едно момиче, но когато той е притеснен, аз чуя откъде да започне разговора. Просто не знам. Нещо ни се опознават, аз от тук гледам. Разбирам, че Аня е мълчалива, по-такава скромна. Ама тя седи и гледа във водата ми, нали? Той до теб. Сега ти е момента да го видиш и да се тогава- опознаеш. А ти защо избра точно мен? Исках наистина да те опозная малко. Да бъде малко насаме, защото си наистина доста мълчалив човек. Не мога да знам какво мислиш за мен, за края. Смисъл, края, какво ще рече? В смисъл, според теб, дали ще се получи нещо между нас? Ами ние трябва да се опознаем, аз така не мога да кажа нищо, разбираш ли? Колко време е нужно според теб да се опознаем? Ами да се виждаме, да излизаме, да говорим. Да. Долу си говорихме за нещата от живота. Той какво обича, аз какво обичам. А иначе като видя какъв е живота са на село, в фермата, в семифермата, ако се наложи, имаме трудности и би ли ми помагала във всичко? Да. Аз обичам животните, харесвам и на село, бих ти помагала. Например, това ще е проблеми за теб, ако се връщам късно от работа. 5-6 дена сме се виждали по 1-2 часа, това би ли ти изнервило? Ами, да си призная малко да. Мисля, че всяка жена ще изнерви това. А така, колко време би издържал? И би ли направил някакъв проблем, за който бихме имали скандал? Не, проблем няма да правя. Аз не съм скандален човек, не съм търпелив човек, по принцип. Как не искат да се хванат да е? Ако искаш да се преместим, И да опитаме на друго да място. опитаме на друго място, защото тук не ни кълбе явно. Добре. В риболова не ни провървя, но пак мисля, че се опознахме малко повече, като станахме насаме с него. В нещо наистина не ни върви днес. Дали според теб това е някакъв знак? Като само не ни върви в риболова. Поне може да върви ще се в любовта. опознаем по-добре. Айде, поне една да е, айде. Да, хвана, давай, бързо, я. хванахме една. Браво. Усетих между нас да има някаква химия. Дано и тя да го е усетила и това да продължи да го има, защото я харесвам като момиче. Добре, това е. Накрая поне ни провървя. Искаше ми се той да ме целуне и аз да го целуна, но и двамата доста се притеснявахме един от друг. Хареса ли? Да, много ми хареса. Беше невероятно, много красиво, направо нямам дума. Мисля, че аз го привличам. Речичка. Определено се радвам, че останах с него насаме. А за Камен
Дойде момента да вземе решение с коя от прекрасните си обожателки иска да се раздели. Нито една от тях не иска да напусне уникалната къща на Камен и да се лиши от вниманието. Днес някой от нас си тръгва. Нали, колкото и да ни е забавно. Тази вечер мисля, че няма да съм аз. От кораба майка. Така ми говори. Камен за мен е като мъжа, човека, който е успял да изгради целия си живот така както е желал, да го нагласи точно с парченцата, които той иска. Но му липсва точно едно парченце. И това парченце е точно правилната жена за него. Добър вечер, момичета! Добър вечер! Камене, здравейте! Здравей! Намираме се в прекрасната къща на Камен, за която малко ви завиждам. Сигурна съм, че той ви е забавлявал много, предвид неговата авантюристична натура. Как минаха дните ви до тук? Какво правихте? Вълнуващи, изпълнени с емоции. Лично на мен ми беше много интересно, защото това е нещо ново за мене. Кажете ми относно първата ви среща с Камен и това, което си помислихте за него в първия момент, когато го видяхте. Еднакво ли е с чувството ви сега за него? Аз го намирам за много по-земен и много по-топъл, много по-приемлив. Да. Той ни позволи, т.е. може би ние си го направихме сами. Той ни позволи. Все пак да сме пълно царство в неговото домакинство. Като пръв поглед бяха притеснени. Сега ги виждам в съвсем различна светлина и те са много по-спокойни, по-отворени към живота. И виждам, че са прекрасни домакини. Мисля, че до Коледа добре ще си изкараме. До Коледа? Добре. Тази вечер трябва да се направи важен избор, момичета. 3 от вас за щастие ще останат, но една от вас ще трябва да си тръгне. Ето, аз съм се подготвил. Ти с какво си се подготвил? Тази вечер. Все пак е Оскар. Повечето се първи път са при мене. Коя е първата дама, която искаш да поканиш с теб в къщата да остане? Първата дама, която искам да поканя, Криси. Криси? Заслужа си го. Очакваш ли, че ще Предния път оставих последна, за да видя как ще реагира. Днеска е първа и реакцията ми е най-сеща. Тя отново е изненадана. Прекрасно, как мога да се чувствам. Леко ми е на душата. Заредена съм с енергия и за още преживяване. Втората дама, която ще остане е Ели. Ели? Ели е щастлива и се радва. Тази усмивка означава ли, че беше сигурна, че ще те избере Камен? За тази вечер да. Имам така дара да имам някакво усещане, да разпознавам хората и се радвам, че... Успя да поговориш с него, усети го като човек или какво точно става? Ние си говорим дори и без да си говорим. Усещане. Усещане. Добре. Благодаря ти. Благодаря. Ще се видим по-късно. Къщи. Къщи ще се видим, да? За пореден път, втора, но това означава, че ще остане накрая втора. Бориме се за първо място. Коя е третата, която искаш да поканеш да остане с теб в къщата? Честито. Лили. Каква е емоцията? Все още изненадана, пак, както и предишния път. Полагаш ли, че можеш да не останеш, да не те избере или? Ами да, винаги го имам и това много. Благодаря ти много. Пак ще се видим в къщата. Краси, съжалявам, че изборът е такъв тази вечер и че трябва да си тръгнеш. Не е нужно да се съжалява, защото така или иначе една трябва да отпадне. Сега съм аз, после друга. Живота се продължава. След като познах Камен, може би вече се съжалявам, защото Камен наистина е много усмихнат, земен. На него наистина му трябва стабилна жена. Може би по-смела от мен самата. Успехи, да ти казва. И на тебе успех. Благодаря. Всичко добро. Не усети в нея жената, която ще те допълва? Която би ми допълва ритъма, на който аз живея и живота, който аз водя. А на мен ми е потребно да седи до мен човек, който да има хъси и желанието да се променя и да има повече емоция. Аз се надявам ние да ти помогнем да откриеш любовта, тъй като ти точно поради тази причина си в това предаване. Така че ти желая успех. В село Ивански предния ден Марин обеща на момичетата да изведе една от тях на романтична разходка. След като приключим тук,
ще видя как сте се справили и малко по-късно ще има награда. С кончетата ще има разходка, но за съжаление само една от вас ще бъде на тая изненада. Момичето, на което Марин се спря, е 18-годишната миска Лилия. За първи път ще остана насаме с него и се надявам да говори и да успея да го опозная малко. Ще прекараме повече време заедно. Хем ще се забавляваме, хем ще избъднем мечтата. А мечтата на Лили е като на стотици други млади момичета – да язди кон. Лили, готова ли си да се качиш? Ми притеснена съм малко. Не, тя е кротка, няма страшно, щом аз съм тук. Няма да ти се случи нищо, кой знае какво. Може да ти се случи нещо. Няма да е много страшно и болезнено. Сега ще стъпиш тук, аз ще ти помогна и ще прекрачиш. Няма страшно, въобще не се притесня. Ще можеш да стигнеш кракалата. Ще не стъпя. Така. Ти ще можеш сама. В смисъл, защото трябва да... идеално. Спокойно. Спокойно. Дори да подскочи нещо, аз го дръжам. Ама аз не се чувствам стабилна в момента. Честно казано, аз си го представях малко по-романтично и доста по-спокойно. Сега тук малко е бър надолу, няма страшно. Стой си стабилно. Сузана, спокойно. Сузана. А моля те, качи, защото ме е страх сама. Паниката ми беше доста повече и не знам, трябваше да се подпусна и може би щяха да минат по-добре нещата. Няма страшно, аз ще те дръжам с ръцете, няма да такова. Спокойно. Сузана. Какво правиш? Спокойно, няма страшно. Аз не мога да се хвана за тебе. Да. Много му стисках ръцете, сигурно и му се не знам. Аз бях доста изплашена през цялото време. Хванах я, да, плътно до мен. Така тя малко се притесняваше, но аз я стиснах с тия големи ръки. И няма мърдане. Спокойно. И да подскочи, каквото и да стане, аз те дръжам, нямам път. Беше ми приятно да има жена до мен. Не знам, беше определено доста силно усещане и много адреналин минаха в кръвта изведнъж. Но не мога да говоря наистина. Ако можех да върна времето назад, може би първо щях да пея някакви успокоителни и след това да дойда на тая среща. Харесва ли ти гледката? От тук вижда се цяло село. Вижда се моята къща. Да, много е красиво. Харесва ми определено. Има голяма гледка. Тук мисля да си построя вила след време. Само заради гледката. Хубаво е. Спокойствие. Чист въздух, да. Според мен Лилия има така малко повече надежди. Иска да й се обърне повече внимание. Нормално е. Хареса ли ти разходката с кончето? Малко се разтрепера по време на разходката. Да, доста бях притеснена и не знам, поизплаших се малко, обаче като цяло много усещане за мен и... Ще свикнеш постепенно. По-диви коне са така, не се ядени всеки ден. Ти с тия голите крака, те нахапаха мухите. Имам 2-3 трескотини. Ще ги намажем, като се преведе. Имам някакво предчувствие, че на него лично не му е допаднала тази среща. След рекламите очаквайте! Диман беше решил да отвлече една от нас на разходка. И това бях аз. Последък осъзнах, че много по-малко общувах с нея. Искаш да я попробвам? Не. Ти си мързелива. Тази вечер предстои да взема едно трудно решение. Признавам ви, че и аз се притеснявам изключително много от този момент. Бих искал да продължат да бъдат във фермата,